ЦСК понащляпа претендента за титла в Русия-Динамо-Москва с 3 на 1 и сега става страшно. Нещо такова ще бъде за което ще изведа след минути в този епизод на Бутонките. Здравейте, мой ред, тази седмица. След мача на ЦСК единствена за седмицата, феновете знаят, така се случи два поредни дни. ЦСК така и не успя да си изиграе планирания матч с австрийския литен Хартберг поради невиждания сняг в Южна Турция. Днес на слънчево прекрасно време, край Анталия, в курорта Белек, ЦСК, би един доста серозен тим, руският Динамо Москва, с 3 на 1. Защо става страшно? Спокойно! Не, че ЦСК ще тръгне да гази и да мачка поред от тук насетне до края на и аз не знам до края, но къде. Но става страшно с а, очакванията на феновете. Сигурен съм а, и след този матч а, ще погледна и в следващите дни. А, тази победа а, ще донесе допълнителни очаквания на а, привържениците на ЦСК, а, а, които най-малкото ще могат съвсем елементарно да разсъждават, че... След като с такава лекота е победен Динал Москва, защо да не бъде победен всеки един отбор в България след две седмици нататък, когато се подновяват мачовете? Има някаква лека логика в всичко това, но задължително не трябва да се лети в облаците след подобна победа. Знаете, български треньори често казват при негативни резултати, обаче, че резултатите в проверките не са най-важното. И аз предлагам да не използваме тази максима и сега. Да, ЦСК би Динал Москва било категорично заслужено с по-добра игра в по-голям период от матча, но не трябва да се навлиза в някаква излишна еуфория. ЦСК трябва те първа много да работи, тъй като и поради ситуацията с проваления матч няколко дни с негове не можаха да се направят нормални тренировки, много причини до този момент се появиха, за да не бъде такава в истинския смисъл пълноценна тренировката, тренировъчния процес, подготовката. Ще ви върна към факта, че над седмица Маденов не бе близо до отбора, не присъстваше на тренировките, не бе в състояние да води заниманията. Някои футболисти се забавиха по една или друга причина. Новите попълнения според феновете само. Две на брой, само две на брой. След малко пак ще поговорим по тази тема. Дойдоха по-късно. Вторият колумбиец Брайан Морено едва от днес е с отбора. То след два-три дни ССК се прибира. Ще има ли повече попълнение? Няма ли да има? Кейседо в най-важната част от подготовката го няма. Макар, че днес, да ви кажа честно, никак не липсваше. Няколко други футболисти също пропуснаха част от подготовката, така че все неща, които разрушават така планирания ритъм, планирания график, не тече всичко помети масло както може би, ако някой фен изобщо не се интересува какво случва с ССК две седмици и днес сяда 4 часа, гледа матча, неговите си бият 3 на 1, тупа лупа, какви са тия претенденти за титлата, бе, бой по вратовете и е готово. Не е баш така, не е баш така. Тази победа е, е добра най-вече за, за самочувствие, за, за придобиване на повече увереност и за да може Стойче Мадео вече в по-голяма цялост, 60 минути днес, да види състав, който вероятно ще бъде основан през пролетта. Нямаше някакви изненади в тези, които започнаха срещу руският претендент за титла, казваме така, тъй като Динамо прави много силен сезон с тази годишния си състав, гони зенита за титлата, но Днес не успя да се противопостави на ССК. Нямаше изненади в началните 11, нощо взето. тези ще са, ако няма някакви контузии, които ще започне поне в началото Стойчо Елф да използва. Позитивите са именно, че днес те можаха да играят 60 минути заедно и че в понеделник, живот и здраве, когато са предвидени две контроли в един ден, според мен ще може на спокойствие всеки един от футболистите да изиграе по един цял матч. Маурисио Гарсес вкара третия гол днес. Чудесно извеждане от страна Мосюга. Гарсес са в... Наказателно от поле очи в очи с вратаря. Покрай него 3 на 1. Айде, кой откъдето е? Рядко се случва, макар и в неофициален матч, ново попълнение. Офанзивен футболист да дебютира с гол. И това е много добра новина, защото така нареченото отпушване, когато тръгва да се чака носи предимно негативи за съответния футболист. Но Гарсес днес показа и с няколко включвания по левия фланг, че е доста бърз, подвижен на различни позиции скача. Бе в ляво, озова се и на върха на атаката, когато вкара гола, така че доста добро впечатление. Добро впечатление направи Иван Торисов как би дуспата, явно той ще е дуспа джията, стига да има дуспи за ЦСК, че през сесента, кажи речи, нямаше. Спокойно излъга вратаря в другия ъгъл, без някакво притеснение, вкара своя гол. И Бисмарк Чарлз трябва да бъде похвален за това, че за пореден път това момче показва усет, къде да се пласира след като топката при удара на Грем Кери удари градата. Той бе на нужната позиция за да довкара. За Гълби с също има нужда след дълга пауза поради контузия да придобива самочувствие по този начин. Радостното е, че и Грем Кери, който закъсня по лични причини, вече е в час. Говори се, че повече нямало да има трансери в ЦСК, поне от днес тук там е така се говори чуролика. Не знам, мен ако питате вече до 2-3 дни, макар че а то сега е събута неделя, понеделник са двата мача, вторник ЦСК лети обратно, ще има 2-3 дни почивка. Значи, ако ще идва нов футболист, той а, няма как а, да, да ходи в Фатурци, няма и за какво. Той ще се включи направо, да речем, от четвъртък-петък тренировъчния процес, който прави седмица преди на старта на официалните матчове, преди матча с Локомотив София. Няма да е футболист, ако ще има такъв, който, на който ще се разчита отрас още в самото начало, както би могло да речем да се разчита на Гърсес. Ето, то е опция, видя се и днес. Ако има необходимост от някакви размествания в състава в предни позиции, точно че време, спокойно може да заложи на новото бразилско плане, защото той вече понатрупа а, някаква практика със своите нови съборици. Но дали ще идва нов, за кога, кога, къде, какво, нямам представа. А, в МЦСК са доста а, потайни в това отношение. За добро или лошо и друг път сме коментирали. Да видим днес. Добре. И Очакванията на феновете ще бъдат страхотни. Става страшно след тази победа. Това е другата седмица. Живот и здраве пак ще коментираме, ще обсъдиме какво се случва с ЦСК, как върви подготовката. Тя ще продължи все пак и на българска земя с една контрола. Иначе този епизод ще завършим с две прогнози заради а, нашите а, заради това, което правим с нашите партньори и приятели от Уинбет а, винаги а, правим а, прогнози този път, обаче трудна работа, тъй като рядко се случва в, в европейския футбол в, на вечерието на уикенда, на петък вечер, да не може да извадиме някой матч от хубаво първенство или турнира, за да прогнозираме, знаете за тази пауза, която се наложи заради двубоите в зона Южна Америка, световните квалификации, заради продължаващото първенство на Африка. Много от отборите са лишени от основни футболисти. Отдавна бе взето решение този уикенд просто да се пропусне. Няма матчове няма първенство в Англия, Франция, Испания, Италия, Германия. Никъде. Така че ще прогнозираме Африка. Неделя, два матча, тях хващаме. Ранния Египет срещу Марокко. Според специалистите Марокко е, е фаворит в този двобой. Е, моята прогноза над гол и половина. Дори ми се върти едно един на един в редовното време, но е, да видим трудно преодоляха осми на финалния етап след изпълнение на Дуспи фараоните вероятно ще им бъде трудно и срещу леко по-добрия тим на Марокко 1.72 е коефициента за малък овър, над гол и половина това предлага бе два дни преди матча, мисля, че е една стабилна така прогноза която защо да не излезе Късния матч, последния четвърт финал по програма в неделя вечер от 9. Сенегал срещу екваториална Гвинея. Тук Сенегал е категоричен на фаворити. Може да заложите едва ли вече в такъв напредно етап. Ще позволят и някакво подсеняване. Сенегалците, водени от Съдиомане може да си позволите една смела единица. Уинбет дава едно 57 на два дни преди този матч. Може и леко да поспадне, ако много залози с знак едно се понатрупат, така че опитайте по-отрано. Това от мен до следващия път. Другата седмица по принцип е ред на Томислав Русев. Ще редуваме, разбира се, при всякакви изваредни събития. Знаете, правим бутонки преди да започне официалният а, сезон мачовете и ритъма, а, който вече ще ни наложи по-често да се срещаме още веднъж. Благодаря ви. Чао след мача на ССК с Динамо, Москва!